защо? Бахтя. Нов текстур. Аз... да, отивам да копам. Тук трябваше да оправите стълбите. Това пък трябва да... Кремък. Това значи трябва да е оно се каши. Това сигурно и лава. Това остава да ни. Пръст. Това мисля, че са само камъни. И аз, защото съм в мината. It's game time. Аз слезнах на най-долния етаж. Бах, това прав тунел. Половин час. И нищо 100% никой не е намерил. Една дупка няма. Само един тунел. Той има на няколко тунела. Сещам се, че моят тунел надясно имаше яки работи. Той е един надолу. Надолу не знам той. И знаеш, че ние с този. Че му забравих името. Корки 7 или как беше там. Открихме адския див тунел. Слез само надолу и по едно време, ако намериш такова, един вход, тръгни наляво. Тук е тъй човек. Да, аз и тук си бях открил. Не ли сещам, дето си викам постоянно с зомбита има. Дето лава и такива работи. Много изарибен този тунел. Моя също. Чай да не се изръся. Лава на граница. И мене те. Стеснявам се край нея. It's game time. Че не си взех нищо с мене. Че му притесня. Бахнем тама. Тук е някой... Това мисля, че... Трябва да е това. Червен камък. Всеки случай да направим. Ейте. Не, тук да бях открил седя. Много якто рипак. Текстура е като рипак бълна. Това диамант ли е? Не, то пък диаманта. Мисля, че... Ние пък си направихме споделно портал. Коло намери. Това е било желязна руда. Почвам да ми се привиждат неща. Тук леко да миним. Какво става тук? Някой зомби. Айтами има тук. Това да не са на някои айтамите, бе. Не знам. 7 златна руда, дини. Някой ако умирал и да моите. Не знам. По едно време умирал. Не знам, а тук в този тунел е пълно с редстоун. Сложа. Добре. Поне имам пинерчета. It's game time. It's game time. Тия, нали, нещо като портал и като огън и човек и се ма бъркат. И те ми се провиждат направо, айрон, каквото ми падне на къла. Ще да ни паднеме тук, че ще ядеме бой, ама ще скочим. It's game time. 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 Тук някакви канали, канализации, за къде влизам и аз за... Май пълността не е. It's game time. Нарочно искам да го изгоря.
трябва да свикна малко с този текстур. Много се бъркам нещо. Не ми идва на акъла какво да правя. Беле, идва ме пусна тази желязна руда. Hey guys, I found some lapis. Има ли крипъри? Какво стана, бе? Аз крипър с малко не мога да знам. Аз крипър до сега не съм виждал с този новия текстур. И аз не. Сега ако видя сигурно ще го помисля за зомби и ще да го трепя. Цак. Взема малко гъбичка, че точно тя ми трябва да направим. Айде, това ми беше. Часове минала. За какво? Гледам пред мене няма нищо, по-нарем гледам. Скачам в един кладенец с лава. Гледаш как падаш, нали? Пак аз съм намирал някакъв тунел, пълно почти. О, че не ме пусне до леглото, къде съм сега, бе? Ого, знаеш какво трябва да вършиш. Че карта нямам сега в мене. Бахтите по Аз цвета. си го къща. Как? Че вечер... Това беше най-големия гаф. Чайте да направя, че ма кефи. Това лед сигурно. Да. Делето тук и при мен е пълно само слова. Ни толкова на дълбоко слязахме. По-рано аз бяхме там. И сега за кой ме пуска тук, като по-рано напускаше в гората? Къде този тунел, дед по-рано ти казах за него, е пълен с такова деткът на Спарко. 2, 4, 5, 6, 7, Мадемаска. 9, 10, 11, 12, някъде 12 има тук. Пак тази гадна дупка. Докъде да? Дупка. It's game time. It's game time. Леле, лазут. Там да няма къде една лач. Не му кажа аз на него един лазут. Ох, кое тя постижение. За малко. Ще ми падна и лазута вътре плава. Така, брат, добре, ще ги взех. Тук е пълно с някакъв си. Охо, постижение, работна маса. Сега, да има на памет. Не знам как ще стане. Не е зомби, не е... Аз едно survival почвам на ново. М? Викам се едно survival почвам на ново. Що? Защото съм с дървени прибори. Няма. Чакай си го взема това. И пък да ми потрябва. Тая клечка си я запазя. Поне имам дървен меч, кирка, лопата и брадва. Но той има там, бе. Има айрон прости в единия ковчег. Абе аз съм 300 метра от къщата, кой знае сега къде отивам даже. Нали ти казах? Докато те намери... Докато те намери, де. It's game, да. Че светло няма да стане скоро. Чай да си накисна дупито и така. Да взема тук там е някой снежна топка. Ако набара къде си. Не, човек, аз се откарам направо. Поне си събрах дървета. Значи, тук тия неща.
Пълно стени. What бати скелети, брат. Това пък какво трябва да е? С някакви ключи. Аз до сега един не съм видял. Да се искам. Не. Пак скелети и пак вектор разклонения. Много тунели има в туня. Ти спомня да имаш тук, пуска постоянно такова. Ай, стига. Мой пък да има спомнен. Постоянно скелети. Това дропна лък. Чижен скелет. И пак от същото място. Има спаунер, сигурно е, стига си крякал. Покуп, защото избиваме. И аз сега какво се разхождам тук, не ми е ясно. Сорка, че трябва да видите това, ама... Да, ели се телепорт на мене и да. Ела, аз те върнал. Това е тази брада, дете си пуснал, бе. Я, махни този шлем. Голем си. Лата, за да не беше върснати пункта. После аз мога да пусна и такава брада. Чай, че не съм дошъл тук. Откъде дойде? Чай, по-леко. Тъй тук. Натам. Чай, взема е този зад. Къде го видя? Добре. Аз ако бех чисто го подминавам. Аз не знам как. Ти колко повече го запушваш, то толкова повече става. Тук не съм дошъл. Значи съм дошъл и там. Чувам зомби. Къде фръкна? Не, тук съм дошъл, дето ме тук гъби. Гъби ли? Да. Да не си ги да направиш такова. Тук има едно айрон. Къде си? Опа, здесь се вмята много. Долу бе, матай като. Къде бе? Може да не. Сега ще метне една стрела. Нищо не виждам. Как ще не виждаш, брат? Гледай го, бе. Виждай чупя. Чай се върна по пътя, че ще ти бай текстурето. Няма, пак не те виждам. И къде си най-сетно? Не, човек, днеска е бах ти късмета имам. Напросто така. Много искаш да положи в тази лава. Не искам се положи, човек. Какво се прави? Давай ти после си върчина, като стане. Повече не се потърси. Да, случай! Кога? Към повече не се потара. 2 минути ми дай и също ще стане. Чай да занесеш ни тия гъби. То текстура много ме бърка, човек. Това е айрон, това да изтичиш, това да снимиш. Ако ме убият там. Ако ме убият там. Няма ли, давай настане. Вече влизаш в нея дългите тунели. Няма нищо друго. И къде са дългите тунели? Това твоя тунел ли? Не е. Скачваш там нагоре, ще виж после сам нагоре скачаш. Да, бе, знам. Пълно с миризлив вкус. Лапс, миризливи вкус. Край! Тук вече знам пътя. Alfonso Lopes. Аре бе, човек, трябва да направим тия стълби.
Не, но... Тук било пълно се излязна рода. Бах тя съжда портала. Толкова само поставям. Не, тук е. Мирга е много богата. Добре, ние имаме въглища ли? Така да нямам. От това... Две епизод мисля да изпачка спешъл и да снимам и аз. Че сега не снимаш ли? М, Лъжец! Хикс-рей! Да. Аз не знам кой плаща ми като се. Добре, бахта филма. Пълен съм с тухли. Тук пък има 4 желязни килчи. Отивам за въглища да напълня печките. Колко печки са? 6. Hey guys! Upon some lapis. Лапис миризливикус. Hey guys! Ще да падна една лава. Ще да пиши. Swimming лава! Еми ти скоро не си свинкал. Понили ви. Ви. Аз си не го. Пълно стонирка. Дайте на всички тук сме, ние наипълнят. Ще покажем по-редита. Няма елита, добре, дай на ново.